Здравейте хора! Днес ще играем Майнкрафт. Сървърът ми от 2022, ама където го приеменувах на King of Dogs. Та сега ще вземем брадва и меч, за да кажем чао на този наш приятел скелет и то крипър, който идва към мен и не ми мисли добро 100%. Нямам думи просто. Сега отиваме в нещо като кралство на пилиджерите, което забравих да ви го покажа в сървърът ми от 2022 година, но поне сега ще мога да ви го покажа в новия сървър. King of Dogs, разбира се. Да. Ето, това е едно кралство на пилиджерите. Ама аз не мога да се кача. Абе, я почакайте малко, първо ще посъбера дърт, защото не виждам никакви стълби. Това ще не стигнем. Опа, май ще трябва да отида за лъв. Така хора, взех си лъкът. Добре. Сега как да ги целнем? Трябва да си намерим място. Примерно да се кача на дървото. Жалко не успях да го убия. Събера още малко. Просто ще събера още малко. Айде още 3 взимам. Ще превземем пилиджерите. Как бе хора? Кажете ми как успях просто. Пиле в кокошка просто.
Какво ли видях току-що? И аз не знам, само разбрах, че умрях от тези проклети... Айде да не ги обиждам създания. И сега ще си взема материалите. И първо ще изкопая още 6-9 блока. Да съм сигурен. Знам сигурно сега някой ще ми пише в коментарите. Ама Марияне, ти имаш лопата. Просто не я взех. Тук има някакъв портал. Мисля, че води на никъде. Но стрелите къде са? Айде. Айде. Сега тук то ще го хедшотна на входа. Айде. И там има някакви. Ох, не мога да отворя. Ето колко вида някой ще огради. Поне ще убият то спая. Него не успях да го убия. Какъв е шансът? Ужас. Видя. Айде, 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 айде.
Много благодаря. Пореден ден. Как ме убиват тези гадове? Тези гадинки малки гадни. Тези гадни малки, да не казвам какви, вече ме побъркват. И вече почва да ми писва. Честно ви казвам. И сега качвам се горе и излиза цялата война пред мен. Айде бе, умирай, бе, гадна съм. Алелуя, убих един. Не ми взе много кръв. Айде, тебе те убивам. Айде. Айде, стана страшно вече. Има ли други да се причкат на мене, а? Добре. Значи е време за смърт. И за тебе. Ще има ли друг, който е взел двата тема? Не, това не може да се. Ще има ли друг, който да иска да го убиям? Много да вляза ли? Добре. Влизам. Хора, умрях по някакъв начин. Запазил съм си стотените. Как не съм ги загубил? Как ли не съм ги загубил? Тотемите. Точно. Ей, тук горе ще се складираме неща като тотеми. Абе, аз сега ще си ги взема аз тия и горе ще ги слагам. Та-тара! Ама вие чуете ли седно някакво куче умря? Седно някакво куче умря. Някакво куче изкрещя. Май умря. Какво да кажа? Няма да имаме допълнение, защото явно е умрял кучето. Какво да кажа? Просто 10 от 10. Как може кучето ти да умре, когато си в недъра точно? И то е в недъра някъде.
Какво е това, хора? Напишете в коментарите просто рип куче. Рип куче. Почивай в мир, куче. Да, напишете в коментарите рип куче. Не знам как да реагирам просто. Това беше от днешния епизод. Ако ви е харесал, лайк, subscribe. В другия епизод ще се опитам да намеря кучето и това беше от днешния клип. Айде, чао!